Така, здравей! Понеже обещах да хвърля едно тесте карти, ще го направя. Както знаеш, аз използвам обещанията. И нека да видим каква ще бъде съдбата ти. Нека да наредим сега. Ето. Съдържа 27 аркани. 3 големи, 3 малки и останалите средни. Напълно импровизирам в момента, не зная какви аркани съдържа. Просто знам, че може би са 27. Така. Нека да видим произволни карти. Избираме 3 аркани. Произволно. Напълно произволно. Така. 3 големи аркани, които отговаря за всяка една от твоите личности. Както споменах вчера, те са 3. Едни средни аркани. Всяка срещу голямата аркана. Слагаме по една средна аркана. Една карта падна, която е аркан. Всъщност не е просто карта. И по 3 малки аркани за всяка голяма, средна и така, аркан. Добре. Ето ги пред теб. Няма никаква лъжа, никаква измама. И сега нека да видим първо големите аркани. В първи дом, за първата твоя същност. Обърнат малък пожарникар. Това е. Нали, за да няма опасности, пожарникарът какво прави? Може би гаси огън, но всъщност той не е за да изгаси вътрешният огън, а за да запази същността ти от изгаряне, запалване и така нататък. Обърнат е, което значи, че е обърнат навътре към теб. Нали? Самата ти си се обърнала навътре към себе си и това ти е голямата аркана. Втората голяма аркана, която е отново обърната карта. Това е малка музикантка, която свири на цигулка. Това е твоята артистична същност, която иска да намери проявление, която пак е обърната навътре към теб. Нали? Всъщност за това е. Много интересно. Много интересно. Сега да видим и третата голяма аркана. Отново обърнато. Обърнат малък готвач. Това е домашният уют, който искаш да въведеш със своето трето проявление. Значи ти си пожарникар, имаш артистична същност, една същност, която пази домашното огнище и припокриват се нещата. Както виждаш, съдбата е неимоверно точна. Учителка. Обърната учителка. Не съм нагласил нещата. По математика, може би. Която е при арканата на пожарникара. И на твоята артистична същност отново учител. Нямам какво да кажа повече. Не знам дали изобщо да отварям другите аркани. Пожарникар. Отново малък пожарникар. Всички са обърнати обаче. Явно, да, някакви обрати стават. Така. Първи дом, втора аркана. Художничка. Това е малката художничка. Не знам как така са обърнати. Което също припокрива твоето артистично амплоа. Полицай. Обърнат малък полицай.
и градинарка, малка градинарка, обърната в твоя трети дом, който пак към семейният уют. Всъщност ти отглеждаш своите цветя, така, своя дом, пазиш, както пожарникаря, която е другата голяма аркана, първи дом. Своя дом ти пазиш като пожарникаря, своят домашен уют, което е много хубаво, поливаш своята градина, ето пожарникаря. Този пожарникар полива градината. Ето. И в същото време ти бдиш закона да бъде спазен, вътрешният закон на единството и си като цяло учител, то може би това е буквално, не знам. В същото време учител-артист. Това е.